Здравейте на всички жълто-черни фенове. Добре дошли в първи епизод на новия канал, свързан с нашия любим Ботев, Гласът на Трибуна Изток. От доста време се чудя дали да не направя нещо такова, защото виждам, че фенове на Левски, ЦСК имат такива канали, коментират редовно своите отбори и смятам, че ние като третата най-голяма фенска маса в България също е добре да имаме нещо такова. Именно за това реших, че е добре някой да започне такова начинание и да видим то може ли да се развие. Първо искам да ви кажа нещо много важно. Аз не съм футболен специалист, не съм футболен анализатор, не съм футболен спец, а фен като всички вас, който вече от над 20 години гледа всеки матч на любимия Ботев Пловдив. Това, което ще правим тук. Аз не искам да стоя пред вас и да си плямпам каквото ми дойде на ум и да се правя на разбирач, както казах. Идеята ми е, когато канала се развие, когато започнат да гледат повече хора, всеки един от вас да може най-добре с камера да се включи, да си изкаже мнението, да коментираме матча и всичко около отбора като цяло. Сега, няма да ви занимавам с себе си и да ви се обяснявам и какво ще стане, само времето ще покаже. Искам обаче да се насочим към темата на днешното видео, а тя е назначаването на Станислав Генчев. Дали то беше грешка или не. Това предварително наистина няма как да се каже, но моето мнение е, аз ще ви кажа, че не съм очарован от това назначение. Помним, че Генчев вече беше веднъж начело на Ботев. Резултатите не бяха хич добри, да не кажа бяха ужасни. Сега, длъжни сме да отбележим, че по това време в Ботев се случваха едни процеси, които бяха малко тъмна Индия бяха, няма какво да се лъжим. Факт е, че след това Генчев беше изгонен и от Левски след 5 или 6 поредни победи. И като цяло, аз лично не знам наистина дали той е човека, който може да доведе Ботев до мястото, което ние всички искаме. Аз няма да го говоря от името на всички, но смятам, че след толкова много години, то какви ли неща не ставаха, банки фалираха, стадиона ни бутнаха, 10 години седяхме на Коматево, преди това към Селския изобщо не искам да се връщам. Но мисля, че е крайно време Ботев да бъде фактор в българското първенство и отбор, който всеки сезон се бори за място в европейските клубни турнири. Отбор, който всяко дерби и всеки матч излиза за победа. Естествено, няма винаги да печелим, но да не стигаме пак до такива числото набиха с 5 на 0 на Колежа. Арда набиха с 5 на 0 на Колежа. Този сезон само изгубихме 3 дербита с Локомотив. И мисля, че е време Ботев да започне да влиза в релсите на един силен отбор. Отбор, с който всички се съобразяват. Но, нека се върнем на Станислав Генчев. Изгонихме Херо, по мой спомен, заради схемата 3-5-2. Аз съм на същото мнение, на което е и нашия благодетел Илян Филипов. Аз не помня Ботев с тази схема някога да е изглеждал добре. Помните ли мача с Панатинайкос? Тогава Душан Киркес явно реши да ги изненада. Излязахме с 3-5-2 и уния набиха 4 на 0 в тренировъчно темпо. Отделно аз смятам, че за да сме успешни с тази схема се изискват страшно добри футболисти. Това не е схема за слаби футболисти. Това съм го чувал и от хора, които разбират много повече от мен от футболната игра. Надявам се при нас Станислав Генчев да не играе с тази схема. Това предстои да видим. С тази схема загубихме от Локомотив за купата. После на Герена, специално на Герена, изглеждахме като отбор събран от В група. Наистина скандален матч отново с тази схема. Дали Станислав Генчев ще играе с нея, не знам, но трябва да кажа нещо много важно. Аз ще подкрепям Станислав Генчев. Аз ще стискам палци на Станислав Генчев. То е избора на нашето ръководство. Треньорът на Ботев Пловдив е институция и ние ще го подкрепим и му желаем да опровергае скептиците и да
успее да постигне наистина добри резултати с Ботев Пловдив. Какво мислите вие за назначението на Станислав Генчев? Може да напишете в коментарите, ще ми е интересно да прочета. Но трябва да отбележим нещо също много важно. Не Станислав Генчев, а Пеп Гвардиола да се появи магически в Ботев, ако не вземем поне на 4-5 места, на 4-5 позиции добри, качествени футболисти, то ние отново ще си ритаме в средата на таблицата, общо взето за здраве и ще чакаме следващия сезон. Има и нещо, което искам да добавя. Целите, поставени от Илян Филипов за изминалия сезон, не просто са изпълнени, те са преизпълнени. Само ще ви припомня нещо, да си погледна датите. Първият ни матч, миналия сезон, срещу ЦСК беше на 19 юли. На 19 юли. На 28 юни ние имахме 5 футболиста на кръст. 5 футболиста на кръст. Така че този сезон, въпреки че имаше доста разочарования в него, е в графата успешен и целите са изпълнени. Дори успяхме да влезем в горната осмица, което според мен е много добро стечение на обстоятелствата, въпреки че загубихме от Локото 2 пъти и от Арда. Видяхме къде се намираме. Видяхме от какво имаме нужда. Защото ако бяхме останали в долната половина, щяхме да бием там Добруджа, Монтана и Локо София и да викаме много сме добри, ще ги убием, нали? Така. Няма да правя това видео 100 часа. Много ви благодаря, че гледахте. И каналът първа стартира. Ще има видео след всеки матч. Сега матчове, както знаете, няма, но следващото видео ще изчакам да направим някаква селекция и то ще е именно на тази тема. Ще обсъдим какви футболисти сме взели, на какви позиции, от какво имаме нужда и така нататък. И за финал искам да ви кажа нещо много, много важно. Подкрепяйте Ботев Пловдив на стадиона. Собственици, треньори, футболисти, директори, винаги ще има такива, които харесваме и не харесваме. Част от нас ще харесват, друга не. Ние сме огромна фенска маса и ако всички не харесваме или харесваме дадено нещо, то явно има проблем. Така че нашето място е на стадиона, с карта, с билет, кой както иска, но мястото ни е на трибуните на колежа. Чакахме го този стадион 10 години и сега няма да ходим, защото не харесваме левия бек. Стига глупости. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се за канала. Ако ви е харесало, дайте по един палец нагоре да раздвижим алгоритъма и разбира се, само Ботев. Ботев е вечен, той не умира.